Здрасти. За кой път? Втори път. За втори път. Втори път. Значи, що повтаря? Току-що с този скок изравнявам семейния рекорд в фамилията на дядо ми. Той е скачал 2 пъти. Аха. А ще има и трети на пролет. Значи ще му подобрим рекорда, нали? На пролет ще му подобрим рекорда. Супер. Абсолютно, да. Искам да се забавляваш пак. Абсолютно. И да си го изживееш както искаш. Да. Така. След малко пак ще седим долу на земята. От тук, пак тук. И горе ще И ли? горе. И самолета докато... Да. Да, на пролет пак ще скачим, не? Ще има трети път. Да. Смятам София, нещо ще ми е лук, да? Да, и предполагам, че на пролет ще успя да дойда на само-само. Това втория път, защото ми беше интерес да карам, а тази да най-накара. Като си дръпнеш двете, какво ставаш? не можах да се изтропвам добре. Това да го изрежете. Да не го качвате в типа, защото се окачаш и тук. Даже там като стока горе да се не можах добре. Много добре! Официално изравних рекорда за скоти с парашут на дядо ми. Напролет ще го изподобарим. Трябва да им направим трети. Много добре, човек! Много добре! Като няма обате, 100% много яко. Много по-яко е. Да. Напролет ще дам пак. Може да свърши чувата. Може да се познаеш.